малко кукиче се показа над земята. Ето вълкорският стак, руса пролечета пак. Малка катеричка скача и шишарки тя закача. Малка птичка пей, синия синчец синей. Пролетта дойде при нас. Поздрав е за всички вас. Добър вечер, уважаеми гости! С това стихотворение на 10-годишната Александра Александрова ви приветстваме на пролетния концерт на съставите на Народно читалище Добри Бойников 1856. Концертът се осъществява по проект, реализиран с финансовата подкрепа на Национален фонд Култура по програма за възстановяване и развитие на организации в област на любителското творчество. Благодарение на този проект, нашите състави успяха да обогатят репертуара си и да привлекат много нови изпълнители в редиците си. Пролет. В тази дума от 6 букви има свеж бриз и топло слънце. Първите цветя и звънтящи капки. Има ли човек, който да е безразличен към дългоочакваните промени, разцвета на целия живот на Земята? В това прекрасно време от годината в природата се случва нещо, което ни прави по-привлекателни, загадъчни, мечтателни, а душите ни сякаш пъркат пеперуди и искаме да пеем, да се смеем, да творим, с една дума, да живеем. Надяваме се с изпълненията на нашите състави да ви заредим с едно прекрасно пролетно настроение. Концертът ни ще започне с изпълнение на смесен хор родни звуци с диригент, доцент, доктор Николай Андреев и хористи Дана Джамбазова. През тази година хорът отбелязва своя 125-годишен юбилей. Предстоят му юбилейни концерти на българска и международна сцена. Нека да пожелаем успех на нашите хористи и да се насладим на техните изпълнения. Що ми е мило и драго? Обработка Петко Стайнов. Любовта на живота. Музика и текст Фреди Меркюри. Блаженства и с Матеус Пасион. Музика Митрополит Иларион Алфеев. Oh.
Thank you.
Борчо Николай Андрианов. Ръководител Ваня Джамбазова. Място без проблеми. Мислите ли, че има такова място? Трябва да има. Това не е място, където можеш да стигнеш с параход или влак. То е много, много далеч. Отвъд луната, отвъд дъжда, някъде отвъд тъгата. Когато целият свят е безнадежна бъркотия и дъждовите капки се търкалят навсякъде, небето отваря вълшебна алея. Някъде отвъд тъгата. С тези красиви стихове на сцената ще покани прекрасните деца от балетно студио Перли. Някъде отвъд тъгата. Хореография Юлиана Керезова Тодорова. Изпълняват деца от група Русалки при балетно студио Перли с художествени ръководители Ирина Върбанова и Величка Евтимова. Музика Харолд Арлен. Текст Едгар Ип Харбург. Somewhere over
Аплодисменти. Далеки сте ги потери. След броени дни на празника на Шумен, 11 май, балетно студио Перли ще бъде удостоено с наградата на Шумен за изкуство и култура в раздел танц. Напълно заслужено признание за труда на художествените ръководителки на студиото Величка Евтимова и Ирина Върбанова и преподавателките Звезделина Цветкова, Наталия Митева и Юлиана Керезова-Тодорова, както и за всички малки прекрасни балерини. Как дойдоха толкова цветя? Ето тук, татък, ето. Но това са снощните звезди, преди дъжд да влизне в полето. Влезли са в капчиците и са влезли с тях през тъмнината. А сега, превърнати в цветя, греят разцъфтели по земята. Танц с барокови цветя. Хореография Наталия Митева. Изпълняват деца от група Фантазия при балетно студио Перли с художествени ръководители Ирина Върбанова и Величка Евтимова. Музика Пахел Бел.
зависи. Аплодисменти още веднъж. Представи си, че няма рай. Лесно е, ако опиташ. Никакъв ад от нас. Над нас само небе. Представи си всички хора, живеещи за днешния ден. Представи си, че няма държави. Не е толкова трудно да го направиш. Нищо, което да убива или за което да умираме. И никакви религии също. Представи си всички хора, живеещи в мир. Можеш да кажеш, че са мечтата. Но аз не съм единственият такъв. Надявам се, някой ден да се присъединиш към нас и светът ще бъде като едно цяло. Танц, представи си. Хореография, Звезделина Цветкова. Музика, оркестър Епик, по песента на Джон Ленън и Меджин. Изпълняват децата от група Русалки при балетно студио Перли с художествени ръководители Величка Евтимова и Ирина Варбанова.
1856. Аплодисменти. Нашият концерт ще продължи с изпълненията на вокална формация Малка серенада, чийто художествен ръководител съм аз, Диана Колева. Формацията ще представи известни, обичани и познати на шуменската публика песни и нови изпълнения, които сме подготвили за вас. Ще чуете песните «Купувайте цветя», текст, музика и аранжимент Николай Тодоров, «Някога, но не сега», музика Тончо Русев, текст Найден Андреев. «Незнайно вино», музика и аранжимент Николай Тодоров, текст Харманджиев. «Нанита Нана», испанска приспивна песен.
Thank you.
Oh,
февруари дългогодишният главен художествен ръководител на формацията Николай Тодоров навърши 80 години. На месец юни ще имаме удоволствието да ви поканим на концерт, посветен на юбилея и творчеството на известния шуменски композитор. А сега ще продължим с една песен по негов текст – «Есенни шуменски вечери». Ще чуете и песните «След края на света», музика Стефан Димитров, текст Богдана Карадълчева. «У дома» – музика и аранжимент Николай Тодоров, текст Петър Караангов. Дано, музика Стефан Димитров, текст Богдана Карадочева. Thank you.
директно. Баленичета от Перли. Хайде, Перлите, елате бързо, защото са много нетърпеливи и биха направили изключително красива цялата песен, която е дано и която е финал на нашия концерт. Хайде, дечица, бързо елате при нас, да ги аплодираме. Аплодисменти за малките Перли, които всеки момент ще се присъединят към нас. Хайде, идват ли? Идват. Сега ще стане красива сцената. И така с една красива атмосфера, мисля, че ще се получи един достоен финал. Хайде бързо! Хайде бързо, влизайте при нас! Минавайте напред, ела принцесо! Давай напред! Хайде бързо, пред! Бързо всички!
Аплодисменти за тях. И сега заедно с тях ще изпеем нашата последна песен. Мисля, че сме готови за музика, само да се разменим ние. Да. Концертната ни програма завърши. Концертът се осъществи по проект, реализиран с финансовата подкрепа на Национален фонд Култура по програма за възстановяване и развитие на организации в областта на любителското творчество. Цветя за изпълнителите и техните ръководители от кмета на община Шумен господин Любомир Христов. Председателя на Общински съвет Шумен госпожа Ася Аспарухова. И ръководството на Народно читалище Добри Войников 1856. От името на Народно читалище Добри Войников 1856 и всички изпълнители ви пожелаваме една слънчева пролет, изпълнена с много радост, топлина и хармония. Довиждане и до нови срещи!